Аларма! Бъди в час и половина. Калоян Праматаров, която се нарича Асфодел. Първа книга излезе съвсем скоро, може би няма седмица. Всъщност премиерата на книгата беше в петък. Калоян Праматаров ще ни е на гости тази вечер и ще се гмурнем из неговата митология, тъй като ще разберем какви са тези стихове, но в тях има много образи. Човек може да се понесе на където иска, тъй като има много врати, през които можеш да влизаш, но в същото време в поезията му има и много силна социална нотка. Тя не е нещо съвсем летливо, напротив. Книгата е разделена на няколко части и изглежда изключително, защото е направена съвместно с неговия брат Борис Праматаров. Може би ви е познат, тъй като ние по-миналата седмица направихме едно предаване заедно с него, но сега ще чуем неговия брат Калоян Праматаров и може би не знам дали ще се получи, но ще направим едно радиопредставяне на тази книга. Така че пожелавам ви приятно слушане. Калоян Праматаров е при нас на гости. Ще си говорим за неговата първа книга, Асфодел се нарича тя. Той е роден през 1984 година в град София. В момента е докторант по тракийска археология в Софийския университет. Работила като стажант археолог, рибар в Ламия, Гърция, преводач на свободна практика. Превежда основно хуманитаристика и в момента се занимава също така с превод. Освен, че с преводи, освен, че е докторант, но литературата и поезията е част от живота ти. Ти живееш по този начин. Асфодел е книга, която събира стиховете ти до сега. Може да започнем от самото начало. Тази книга е разделена на няколко части. За града, в който живее, за приятелите, пътища, панспермия, което е една теория за възникването на живота на Земята. Но пък има нещо обединяващо. И обединяващо е за мен като читател. Ще ми се да говоря като читател, защото не мога да бъда литературен критик или нещо друго. но откривам общото между тези текстове, че ти си създаваш една своя митология, една своя образност и имаш определени ритуали, които спазваш в изживяването и написването, може би, на тия текстове. Ами да, всъщност това се явява един вид градска митология, може би, или една моя собствена митология, в която се смесват образи от различни вярвания и религии. Като човек, който се занимава с историята за религиите, всъщност тези неща оказват много силно влияние върху мен и върху поезията ми. Може би това, което виждаме на страниците на моята стихосбирка, са именно тези отпечатъци на митологите в мен самият, пречупени през собственото ми съществуване. Не случайно си избрал книгата да се казва по този начин, Асфодел. Да. Всъщност Асфодел е цветето на мъртвите в гръцката митология, което носи забрава. Отново един митологичен образ. Да, за мен наистина е много интересно, тъй като отдавна дебютна книга не се занимава по този начин не интерпретира митологията, няма тази образност. Наистина е интересно явление, защото освен тези текстове, тя е съчетана, тя изглежда по много красив начин тази книга. Както казах в началото, тя е илюстрирана, всъщност цялата книга е направена от така както изглежда от твоя брат. Да. То е много трудно всъщност да се обясни това нещо на радиослушатели, обаче пък е интересно съчетанието. Вие двамата, когато подбирахте текстовете и начина, по който изглежда, как ти първо си дал своите текстове и по тях са нарисувани, или всъщност голяма част от тези рисунки бяха готови и вследствие се...
Текстовете бяха дадени на Борис Парматаров, който нарисува това, което всъщност е разбрал, четейки ги, но няма моя намеса в неговите концепции. И интересното е тук, че нещата, които той нарисува, без да има предварително разбирателство между нас, отговарят на самите стихове и допълват ги и всъщност се явяват едно различно измерение тяхно. Да, така е. От това, което пропуснах да кажа, е важно, че има една зловеща нотка, която присъства в тази книга, обаче тя не е онова брутално и безизходно зло, така да се каже, ако си представите някой филм на Тим Бъртън, има едно такова усещане за злото, то присъства по... как да кажа? Една завуалирана мрачност. Една завуалирана мрачност, точно така. Нека да кажем, редактор на тази книга е Александра Чалушева. Александра Чалушева. Да. Тези стихове са писани дълго време, предполагам. Да, стихосбирката е написана между 2007 и 2012 година. Като по-голямата част от стиховете са написани в последните 3 години. Имаш ли някаква... Предполагам, че когато си започнал да пишеш, да създаваш текстове, не си мислил за книга и това е съвсем естествено, но когато реши да ги събереш в една книга, кое беше за тебе обединяващото и нещото, което... Всъщност нещата се натрупаха и дойде време, в което реших, че това, което пиша, трябва да намеря израз и да го изразя и да намеря контакт с други хора, които да го прочитат. Всъщност стиховете са разделени, както вече казахме, в 4 категории, като в 4-те категории те се различават, дори се различават като време на написване. Може би това са 4 малки стихосбирки, които са събрани там от различните ми периоди на писане. Но решението за стихосбирката дойде спонтанно. Просто нещата станаха повечко като количество и реших да ги издам. Добре, потапяме се. Нека да кажем, че музиката, която слушаме тази вечер, си е подбрал ти и тя кореспондира до голяма степен с книгата или поне като атмосфера. Калоян Парматаров е при нас на гости. Говорим си за неговата дебютна стихосбирка Асфодел се нарича тя. Имайте търпение, съвсем скоро ще чуете всички стихове от тази книга, но преди това ми се ще още малко да си поговорим за нея. Както казах, тя е разделена на няколко части и преди да се върна към това разделяне, ще направя един паралел с представянето на книгата. То беше в Хип-Хип ателие и се застъпи се с края на изложбата на Борис Парматаров и всъщност последния ден беше представянето на твоята книга. Но самото пространство има едно балконче, което се отваря и човек може да застане отгоре като, как да кажа, може да застане и като диктатор, но Калоян Парматаров застана като поет. И беше много симпатично.
Защото, както каза той, можеше да види едни усмихнати глави, гледащи към него. И ти каза нещо много хубаво. Радвам се, че успях да събера толкова различни хора. Радвам се, че успях да ви събера на едно място. И то става за пръв път и никога до сега не е ставало. И наистина имаше много различни хора. Като, да кажем, имаше университетски преподаватели, имаше издатели, имаше панкари, имаше някакви социални групи, които имат своите разграничения. Но ти беше успял да ги събереш и в тези стихотворения, според мен, ти също си успял да събереш своята личност, тъй като ти се занимаваш с много неща. Самия ти си много разнолик и някакси е показателно това нещо. Хем има тази митология, хем има тази небрежност в стиховете ти. Има нещо... Но това е много очарователно всъщност. Кажи ти няколко думи за представянето на книгите. Изключително много ми хареса и благодаря на всички, които ме подкрепиха в петък. Наистина беше голямо удоволствие за мен да видя толкова различни хора, които като цяло винаги виждам по-отделно в определена среда, да ги видя там заради този повод, който ни събра и те да ми окажат приятелска подкрепа и да ме заредят с една изключително позитивна енергия. Ами добре, мисля си, че е време да спрем да бръщолевим, а да чуем какво казва тази книга. Ако искаш да започнем от самото начало. Преди да започнем, само се сещам за едно нещо, което според мен е интересно. Непредубеден никой. Да. Това е нещо, което присъства в твоята книга. Ти самия използваш това име за себе си понякога. Да. Кажи какво е значението и по какъв начин ти го разбираш, тъй като когато един читател се сблъска, сега нашите слушатели ще чуят в стиховете ти това словосъчетание, то се появява от време на време, но кажи за тебе какво е значението на непредубеден никой. Ами всъщност значението на непредубеден е, че аз всъщност обичам непредубедени хора и мразя предубедени. Непредубеден, защото когато човек е непредубеден и когато отвори сетивата си за възприемането на другия, живота му е много по-интересен и му се случват много по-интересни неща и вижда много повече от света, който ни заобикаля. И никой, защото това е един израз на скромност. Всъщност аз в едно от стихотворението си казвам: по-добре непринуден никой, отколкото принуден някой, и наистина вярвам, че е така. И следвам този път в живота си и в нещата, които правя. Добре, започваме с началото на Асфодел. Сега ще направим нещо странно, и всъщност няма да е толкова странно, тъй като ние направихме една такава поредица в Аларма, която беше поетична. Сега ще я направим, само че музиката ще бъде музиката, която ти си подбрал, но ще се оставим на стихове и музика, а пък накрая може да си кажем още няколко думи за книгата. Took you a lifetime to destroy. He'll reach deep into the hole, heal your shrinking soul, but there won't be a single thing that you can do. He's a god, he's a man, he's a ghost, he's a guru. They're whispering his name through this disappearing land, but hidden in his coat is a red right hand. Страната на няма. Страната на няма три през нощта е котешки очи и етажерките в кухнята са запълнени с квадратни нета, прахта под правка е тесто праста, а аз самият съм мая останала да втаса. В страната на няма има само луна, живота заспал е дълбоко, разпнат на операционна маса и прибори проблясват със зловеща светлина.
В страната на няма консуматор са на ценните неща. В страната на няма мотая се в комплекса на раждането и смъртта. Ще извадя сърцете си, дните си, за да направя скиптри и тронове и ще ги поставя в двореца на суетата. Зачервени, навъглеродени, закалени. Ще удрям в транс на горещени чукове стените на лабиринтите и ще търся отговорите в меките туптящи слепоочия на спящите. Като мъничко дете, като малка котка. Ще съм гонг, ще съм гняв. Ще извадя очите на някого, а след това уморен ще плаче скрит дълбоко в парното и ще се разтварям бавно във врялата вода. Ще изкокочи и ще изчезна. Ще замина в страната на никъде, ще повтарям единствено няма. Изповед. Аз съм стая на отдавна починало дете, в която всичко е останало непроменено. Следобедните отражения на водата, целувки на устни покрити със сладко от смокини и тревожни чувства на прага на щастието. Хладен, зелен мъх оттен в тишината покрива силните думи, казани или неказани. Тежки камъни по чиито нащърбени краища са прерязани хиляди глезени. Тичам към селото на свечеряване с пълни със спомени джобове. Синка вола от тамян стелеш се тихо под сводовете на църквата. Запалени свещи и светлината се подиграва неприлично в очите ми. И само онзи на кръста се смее загадъчно, знайки цялата истина. Уиски и фасове по развяваните от вятъра покривки и рецепта за широки усмивки, лунни пити и щастлива ръжда по пироните рай. А адът, той се разлял в амоняка на софийските подлези и спомен за изчезнали тигри и лъвове, зениците на умрелите просяци. Прекусих на 4 пъти подземното царство и търсех, но нищо не намерих. Недохранени коне на зли цигани, скъсани дрехи и консервени кутии, изпразнени от обещания. Аз съм стая на отдавна починало дете, в която всичко е останало непроменено. Следобедните отражения на водата, целувки на устни покрити със сладко от смокини и тревожни чувства на прага на щастието. Асфодел, скъпи радиослушатели, Калуян Праматаров. Ще чуем неговата стихосбирка в радиовариант. Сега всъщност чухме първите 2 стихотворения от тази книга. Те не са под определено мото, не са в... тъй като книгата е разделена на 4 части, това са 2 стихотворения, с които тя започва, а сега следва За града, в който живея, и послесловие психофизични комплекси в блокове, радият се след работа в правилни форми и сутрин с утрото плачат бездомни за своите спомени. Калуян ми позволи да прочета първото стихотворение от тази глава, тъй като на мен ми е много любимо, така че аз ще прочета първото, пък след това той ще продължи. Бих искал да сложа морето в жилищни блокове и да му ходя на гости, потапяйки се в хилядите години спокойствие, сред отломки от потънали кораби. Преобръщан от водорасли да отмествам зранцата на пясъчни часовници, където кристали мрак и скали изписват една истинска история. Закри очи с шепи, връщам се в майчината утроба. Нежно люлеене, спокойствие и красота. Мрежи от силни ръце тупват върху снега в градината, препълнена е устата ми с пътни знаци и въпросите увисват като украса за тротуарите, свидетели на толкова много смърт и щастие. Като бананови кори падат нашите чувства еднооки в сметището на изгнилите треви. Житейска проводяща тъкан пулсира в светлосини от блясъци, след обеда и тихи капки галят съня, дълбоко, тъмно и тъжно остаряваме. Ресторант при Хемингуей. Модерни предградия, бакърени фабрики, между надеждата и варварите препълнени гробища. Кръстове в гробищния парк се подиграваха с живота в следобедната скука и фабрика, оплескана в бакърен цвят, на тесента разпръсваше разруха. В бедния, изпълнен с думи и пиянство ресторант, покривките люлееха петна от супа и лепкавите ленти за мухи отмерваха прилежно всеки час като минута. На времето, което сякаш в ракията се бе изляло, и аз се слушвах в падащия дъжд, където дяволче с чувствата се беше заиграл. Когато всичко след покри се, птичите ята отдавна бяха изкълвали нашето щастие и черни води заливаха сънищата ни, в мрака се раждахме. Когато съвестта на София дремеше под снежната покривка и ледените повеи караха лицата ни да тръпнат,
От север високо в небето изгря звезда и хилядите стъпки на примерни граждани чертаеха съдбата на цял един народ, към който ние не принадлежахме и никога нямаше да принадлежим. Непредубедени никои, слаби психически, ходехме по въжета опънати между панелните блокове, умората полягаше удобно върху лицата ни, а сутрин се губихме в бетонните лабиринти и се лъжихме един друг, че се обичаме. Хронометър. Безкрайни метални огради и единственият начин да продължа напред е да се върна назад, да закъснея, подранявайки за новото си прераждане, същия облик с променено съдържание. Самотната Коледа капе разтопена от трите цвята на светофарите, докато се оглеждам и фаровете на колите се изливат в очите ми. Отражение на сенки по мокрия асфалт размиват очертанията на реалността и тракането на подметки отмерва времето, в което пресичаме. Преброяването на жълтите павета. Днес се събудих прероден и се включих в преброяването на жълтите павета. Победителят ще бъде поставен като табела на върха на руската църква и на него ще пише по-добре непринуден никой, отколкото принуден някой. 1, 2, 3. Намокреното странно жълто покритие отразява размитите очертания на София, дъщерята на императора. Позлатете я цялата или оставете гола. Тя е достатъчно красива по своята древност и сама по себе си. Една сутрин багерите тайно, без разрешение, изринаха бащината и къща, за да построят метро в краката й. И само кафявите плочки в метростанцията носят спомен за нейните очертания и прикритите престъпления. 3, 4, 5. Бял врачански камък и гранит, калейдоскоп от мозайки, мушелкалп, мрамор и гипсови мазилки, в който се въртят 250 архитекта и 38 конкурсни проекта. Хей, партиен дом, веднъж ти сритах петолъчката. Лежеше захвърлена в двора на банята, също като сплотеността на комунистическата партия, която те запали. Когато протестиращите нахълтаха в теб, откриха дребно човече с очила и 3 кашона портокали. 6. Мавзолеят остави незаконните си деца в градинката на Вазов, гаранция за пълните касички на общинските чиновници. Съдържатели на кафета изрядат със зъбите си театрални билети и ги разхвърлят на вятъра. В тинята на кафето честност и законност лежат захвърлени. Градът свири на акордеон, копчета са уличните музиканти и метроном е тракането на фигурите по шахматната дъска. 7, 8, 9. Когато нощта се излива по улиците на София, паметникът цар не мога да гледам повече, търси упование в Бога. Краката му българският народ, предвождани от богинята Нике, е бичуван от 140 народни представители и стоновете му са заглушавани от лая на 10 000 бездомни кучета. Сърце в джобовете полицаи ритат камъчета и отворените врати на кръчмите прегръщат случайни минувачи. Постиндъстриал. 11 етажа мисли, свързани здраво с железни скоби, наблюдателна кула за историята на поколения изроди. През решетката на прозореца виждам огромни стоманени плоскости логика, трупани една върху друга от кранове закалявани до червено в разпалените пещи на хорските постъпки. Виждам как над пищящи индустриален мървуняк вали сняг от наркотици и дъжд от алкохол и мравките никога не спят, парни чукове отмерват равномерно ритъма на живота и сякаш дявола куцукаш към залеза носи този град в джоба си. Калоян Праматаров е при нас на гости и представяме неговата първа стихосбирка, която се нарича Асфодел. До сега чухме първата част от тази книга, която е за града, в който живее. Сега предстои втората, която е посветена на приятелите и се казва За приятелите. Обезглавено тяло, напълнено с камъни, се търкаля по пясъчника, в който си играят децата. Толкова жестоки те са понякога. Разделете се на два отбора, застанете от двете ми страни, изчакайте сигнала и ме разкъсайте на две. Едната половина сложете на малкото площадче, на което правим срещите си в квартала, а другата нека бъде ветропоказател, поставен на покрива на блока. Разтопеният метал се излива в тялото ми всяка седмица по 2 пъти. Изгубени. Тресавища от болезнени сънища в подножието на смътните склонове, върхове от гадни постъпки, мъчително изкачване към слънцето, излегно се в прегръдките на топлата светлина, бълнувам забравил мразейки истински. Бунгалай жълтеникави прозорци, студенината на окончателните решения, мисли припукват под краката подути от скитане, разрязани на тънки филийки по скалните гребени, светло-синьото на езерата от изгнили зъби, усмивки в небето плуват захвърлени.
Марта. Първо се учих как да се боря, след това как да живея, а накрая се научих и как да умра. Прегърнал гръбнака на нощта, носен от звездния вятър, обикалях инкубаторите на светове и рядко се усмихвах, а след това ме заведе в стаята ти на края на този град. Върху тавана се отразяваше прозорец, разделен на 4 от кръста на Спасителя. В едната половина сянката ти се прокрадна, тихо и ловко и се сви като котка в съзнанието ми, а в другата весело си стоеше един буркан пълен с бира, към който се устремяваше непрекъснато ръката ми. На фона разстроено пиано и картонен самоделен инструмент. Пресъздаваха неща чути толкова отдавна. В края на цялата суета един червено-бял комин разпръсваше в небето болка. Края. Лукав вятърът се стеля между гърдите на мокра планина и двата скални резена разказват за мигове като в картина, в които похапнали добре с драча напихме се с мрак и легнахме в планинската трева. А после там, от жълтия резен на луната, в небето се изсипаха заострени звезди и в такт безмилостно накълцаха гората на резенчета нежни бледи светлини. И двамата завихме се по тази нощна шатра с крясъка на птица на завет от града. Непринуден никой. Аз се казвам непринуден никой, зъл герой от мрачна приказка, един истински малък кошмар. Искаш ли да дойдеш и да се потопиш в света на отчаянието, където мрежите на паяците са захарен памук? Съгласяваш се и си щастлива. Нарязвам те с бръсначи докато спиш. Аз царят на гаднярите и жестокостта ми се излива върху локвите от тъга, а кръвта в болезнените цепнатини е само доказателство, че сме просто хора и никога няма да избягаме от това. Снощи разглеждах тялото си в бялата стая, оставяйки водата да отмие натрупаните гадости и леденият полъх прониза гърдите ми, а след това се промъкна през притворената врата и вкопчени един в друг се отдавихме във всекидневието. Това ли всъщност искахме? Спасихме ли се или се убихме взаимно, или всичко беше лъжа? Удавани гълъби сред изсъхналите лилии танцуват по течението, зимата обезлюди парковете и по алеите на дните ни, смехове разкъсват самотата и бирени стъкълца блестят на слънцето. Аз съм непринуден никой и не обичам да плача. Аз съм непринуден никой и се съгласявам да играя. Каза непринуден никой и изчезна сред тълпата. част от книгата Асфодел, първата поетична книга на Калуян Праматаров. Тя се нарича Пътища. Цюрих. Китайски театрални маски се смеят страховито в тъмнината. Не отивай там, рискуваш да изгубиш себе си. Старец демон Бог, няма място за теб. Раперсвил. Патици се крият в есената тръстика, дълъг мост ме превежда през езерото на спокойствието. Никога вече няма да бъда същият. Жабки върху спокойната водна повърхност, тишина, усмивка на красиво момиче. Църквата и белите лебеди са ни свидетели. Средновековният град непрекъснато напомня за себе си. Гробищната църква е толкова красиво. Мъртвите тихо се усмихват. Вземи парченце шоколад и ме чакай в часовниковата кула. Поставям на масата кан с вода и 3 чаши. Ще изчакаме слънцето да залезе преди да тръгнем, нали? Не се страхувайте от духовете в тази гора. Аз ги познавам. Левкес. В каменни легла, леговища на сила, стоманени ръце на нежна самовила, загадъчно се движат съдбите ни предът. Камбанен звън и женска гръд, кръгли къщи, кули, византийски път, идоли и талисмани, отражения на гръцки богове, които сякаш се усмихват и викат в тихото море. Захарен мрамор, грохот носерони, плиска в мрака сини лъчи, потъва надолу студени водите са, чезне скалата и мъдро мълчи. Камъчев шепи на морски сирени, търкува се леко и става на прах. Стъклени фигурки танцуват с водата, изчезват надолу, превръщат се в страх. Синьо. Трябва да сме като риби, да се отпускаме и потъваме в морето, да разбираме и да забравим да говорим. Днес аз бях такава и само слънцето ми беше свидетел. Сянката ми пълзеше по морското дъно, светлината се пречупваше в гърба ми, сияеха медузи, крабове протяваха щипките си,
Заваля проливен дъжд, видях концентричните кръгчета на водната повърхност и се усмихнах. Всяка сутрин се сливам с морето, разплискам се с удоволствие в гората от водорасли и търся миди, скришни места за малки желания, от блясъци магия, някъде в неясната далечина, красивото синьо излято в очите ми. Брюксел. Тихи заешки стъпки до приятелството ни, тухлена стена покрита с брашляне миналото и тънкото удоволствие от разлистването ми ме опиянява. Живота в чаша бира, промените присветват като светулки в здрача на натрупания опит. Плахо надниквам в уюта на къщата, изпитвайки удоволствието след десерта, камбани, път към себе си, видения в средновековната градина, малки езерца от сълзите на толкова много грозни момичета. Калоян Праматаров, Асфодел, неговата първа поетична книга. Вече сме на последната част от тази книга, която се нарича панспермия. Това е една теория. Това е хипотеза за появата на... Тоест, ще прочета това как ти си го написал, така че ще го прочета. Е хипотеза за появата на живота на Земята в резултат на преноса от други планети на зародиша на живота. Според панспермията, разпръснати в пространството, зародиши на живота се пренасят от едно небесно тяло на друго с метеорити или под натиска на светлината. Кохолин. И над света заваля дъжд от малки камъчета. Виждам слънцето в гръб, извърнато от мен с тъжно изражение. Кървава рана, прокобен извор, блика живот и куче лакомо пие от него. Скорпион се впива в малките финни части на голото тяло, забивайки болезнено смъртоносното си жило. Отровата сковава изцяло мисълта, дори мравката участва в огощението. И гарванът е тук, и луната, и лъвът. Кой пази? Отпивам от чашата и пълзя към изхода. Сън. Сънувах как разтварям кламери и защипвам с тях очите си, като фопроизводители се чудят как да оцелеят, докато продавач на грамофони свири си глички по опънатите ми нерви. Простирам се по лице и се моля. Два ангела се спускат от небето, вдигат ме и ме запращат към земята. Безпомощен ме разпарят, взимайки капка черна кръв от сърцето ми и умиват вътрешностите ми с сняг, донесен в златна чаша. Седнал на хоризонта, клатя краката си и чета вестника от вчера. Земята страховито се тресе и изхвърля телата на умрелите в небето като пуканки. Асфодел. В ъглите на мрачната градина паяци плетяха сребърните мрежи и влагата се бе просмукала в тялото ми. Беше размекнала душата ми и тя бавно се скапваше сред песента на птиците. Сълзите ми, студени като лед, не спираха да капят и при всяка капка паднала на черната земя изникваше красиво цвете. Цветята бяха моите деца, моят смисъл, моята храна. Отдавна бях забравил за хората, бях заприличал на античен фонтан, фонтан на болезнената чувствителност. Понякога при силен вятър протягах към небето изкривените си обезобразени ръце и плачех с глас, виех като вълк, пищях като малко дете и се молех. Молех се на това, което не разбирах, а след това танцувах с нощта. Танцувах докато ми позволяваше, прокарвах ръце по гърба й и се сливах с нея, изпаднал в унес. Оставях безумието да му обземе, издирах лицето си, избивах зъбите си с камъни, бърках с пръсти в очите си, въргалях се и пеех. Усещах вкуса на кръвта си и ставах истински, а след това напълно изгубих спомените си. Градове. Градове извън градовете потъват във времето, лилави сияния се стелят съмнението, изписвам с пастели опърлени чувства, в стъклен костюм, но започва да втръсва. По огледалото на бялата стая, покрита с плочки и мисли забравени, в празния ъгъл безгрижно оставени. Барометър приказва език чуждоземен, святост прониква в око след смъртта, остава от блясък странен и изменен, чувствайки кърваво издишан в прахта. Сън или видение, откриване на мощи, бягащи желания в самотни нощи, балончета пречупват волята на всички, които са неблагоразумни да си губят времето в игрички. Извратеното поведение на недоразвитото съзнание има способността да нанася поражения, за които цял живот да съжаляваме. Стопяване. Намастилени повърхности се разтварят в чашата на багдадския халиф Билби Колил. Събличам се от себе си като змия, сменям своята кожа и се усмихвам загадъчно в плуващи прекалености. Разтварям жълтата хартия на салфетка и търся в нея Бог. Толкова много същности на Вселената
изпразнени от неговото съдържание. Изчезвам безследно при мистериозни обстоятелства, само очилата ми остават високо над стената, да се клатят завинаги, сякаш току-що са били изпуснати. Страшното езеро. Когато слънцето се скри между човешките лица, гледащи в космоса, планинските скални лъвове, пазещи портите на страшното езеро, изръмжаха. На дъното скелети на птеродактили тракаха с клюнове и гълтаха камъни и отрязани ръце на опитни планинари плетяха мрежи от себе си. Превръщайки се в антена, политнах в пространството, предавайки на него, че на земята е хубаво, писукайки в първичния океан на живота в панспермията, заедно с моите приятели хората. Один. Принесен в жертва на самия себе си, ранен от копие, привързан за дървото 9 дена, той остана, без да се храни, без вода да пие, без дума да пророни, моляки се за мъдро, сила и магия. И от кръвта му върху дънера сиво черен огнени руните се появиха. А след това ножа остър в окото си заби и го отряза и в дълбините на извора захвърли жертва и цена висока за вдъхновението отвъд божествената същност. Кървава жертва победение принася и победителят му също. Окачени върху колоните висят мъртвите тела, отдадени на Бога, който им говори, и душите им предвожда, пълни устата им с пясък, и тихо се усмихва. Краят на света. 3 годишна ледена зима, великаните с песен към света се отправят, зловеще техния кораб от ногти на мъртви направен. Огромен той носи разруха, неуморно се катерят по небесната арка към вечния град устремени, и изпълзява от океана от дълбините му ледени, великата змия и водата безпощадно покрива земята, върху която звездите огнени падат. Къща на края на гората. Посвещава се на Пламен Николов мечката. Проскърцва вратата и тихи стъпки разцепват сградата на 2 равни половини. Резенчета ябълка от отминали години, върху бодлината ралеж в парка са ръфани до смърт от мишки. Висят обесени мухи от края на луната, от златния ирок населен с лунни хора, и черните лъсъми подскачат в гората, премятат се и песен пеят за листата есенни, за мъжете обесени. Понякога. Аз мисля, че откачам понякога, когато се стъмва навън и чувам как пеете „Това е сън“. Кръв капа от мивките и се стича по бедрата твои, векове наред потъваме в телата голи. Понякога си мисля, че откачам на съмване, смахвам се тотално в тунела нереално, виждам в кафето как се разтваряш като нежна захар в бяло, образи се стапят в огледалото изцяло. Закалено до червено пред изплетена стена от мисли, поглеждам настрани в поле от глупави усмивки. Бронзови игли в медни преживявания, безмислените взимания задължават давания. Понякога си мисля, че откачам в телевизора слушан, бели звездички валят прекомерно и някак напушен, димът се полепва по моето тяло, медът се стича и ме покрива изцяло. Калуян Праматаров, чухте неговата първа стихосбирка, която се нарича Асфодел. Всъщност, освен че сте чули, съвсем горещо ви призовавам да я разлиствате, когато си пожелаете. Ако искате малко да се страхувате, хубаво е вечерно време на приглушена светлина, защото книгата изглежда изключително красиво. Както казах, тя е съчетана с рисунки на Борис Праматаров. Книгата може да намерите всъщност ти можеш да кажеш откъде може да се намери. Предполагам, тя може и да се поръча. Може да се намери в книжарница Български книжици, която се намира на Кристал, също така в книжарница Мисим на Раковски. Да. Това са 2 книжарници, в които се разпространява. Ако човек не е от София, предполагам, че може да си я поръча от самото издателство. Да, от издателство Сон може да бъде поръчена също. Да. Горещо ви я препоръчвам. Надявам се да ви се е харесала, да сте се пострахували и да сте се гмурнали в митологията на Калуян Праматаров. Ако си мислите, че Уилям Блейк спи или пък не съществува, бъркате се. Много благодаря за това гостуване. Много благодаря за поканата. Надявам се съвсем скоро, тъй като ти създаваш един роман, доколкото разбрах, разпокъсан. Надявам се съвсем скоро той да бъде цялостно събран и издаден в книга. Хубав повод да гостуваш отново в Аларма.
А за сега пожелавам хубав живот на тази книга, а пък на нашите слушатели приятна вечер. За вас работиха Радослав Чичев, Ралица Неделчева, Ивайло Стефанов и Жоро Стефанов.